И сега предстои да видим класът на рали офроуд автомобилите. За да ме разберете по-лесно, това са автомобили 4x4 от този тип, които карат в рали Дакар, в пустинята състезания, в световни шампионати, т.е. автомобили 4x4 пригодени за бързо каране с ниско окачване, мощни мотори, голям въртящ момент и олекотени. Тук изключение в Кърджали направи ето един прототип, който го виждате в момента, турски, който беше решил да кара в този клас, тъй като няма само на затворено трасе, тъй като няма подходящ навигатор за останалите дни в класа на прототипите. И в момента това е една атракция, изключение от правило, така да го наречем. Като цяло, ето виждате го на вашите екрани, това е автомобил подготвен за клас прототипи, но реши да бъде в рали рейда, тъй като не смяташе, че ще се справи с навигацията в предишните два дни по трасетата. Виждате каква е разликата с другите автомобили зад него. И в окачване, в височина и съвсем различно. В този клас стартираха 16 автомобила, 4 участника от Турция, 2 от Дубай много добре направени прототипи за рали рейд, BMW X6 и Mitsubishi Pajero. Ще ги видите след малко на стартовете и останалите участници от България. Този тип автомобили, подготовката им изисква много средства, защото трябва да издържат на високи скорости, по неравен терен, много добро окачване. Всичко се използват тунингови материали от доказани фирми, тунингово окачване, амортисьори с много професионални настройки за поведението на автомобила. И в тази връзка при тези скорости, само да спомена, че в този клас автомобили при състезанията от световния шампионат средната скорост достига до 100 км в час, средната скорост, и като максималната се движат с между 160-170 км в час в кръга от европейския шампионат миналата година в Русе на GPS тракинга, т.е. сателитното проследяване, което правим на състезателите по време на трасето. Представителя на русинския клуб Networks Racing с джип Чероки записа скорост 171 км в час максимална по полски пътища в региона на Русия. Сега това е рекорда за България за максимална скорост по черно. Така че тези автомобили са предназначени за бързо каране, т.е. за високи скорости, високо темпо, с много добри навигатори, които да могат да четат книгата при тези скорости и специална подготовка. Пропуснах да кажа в предишните класове и категории, че за модифицираните прототипите в тежки офроуд, в рали рейда и след малко ще видите и UTV и бъги, задължителните изисквания за безопасност са безкомпромисни за всички. Автомобилите са оборудвани с предпазна клетка вътре, така наречения roll cage, която да пази състезателите при обръщания, задължителна пожарна система, задължителна изключвателна електрическа система, и се вземат много стриктни и строги мерки за безопасност, тъй като скоростите са високи. Има много бензин, дизел и още и масла, така че запалиме, и се вземат всички мерки преди старта на всяко състезание, през техническия преглед, който преминават автомобилите. Основните изисквания, които са към тях, са за безопасността. 4-точкови колани за пилот навигатор, специални спортни седалки тип корита, които се използват, за да ги предпазват. Тъй като знаете, че при такива скорости извън пътищата ударите в дървета, бетони, камъни, железа могат да бъдат с много тежки последствия, и това е основното, което най-много се набляга при тези автомобили, особено в класа на рали офроуда, е безопасността. Двамата
от екипажа най-вече и по трасетата, за да могат да реагират при появяване на публика или други, при други инциденти. Българските участници за пръв път за първо участие записа с нова машина, т.е. машина на около 5 дена, след като беше я придобил Марин Кисьов с навигатор Галина Сарийска от Тумангела Тим, които направиха едно блестящо представяне, ще ги видите по-нататък, и една много атрактивна борба с екипажа от Дубай на Рашид Алкетби, който беше с BMW X6 прототип, и в спор за първото място направиха много голяма атракция. Интересен участник е и Симеон Цинцов с Виктор Тонев, навигатор от Самоков, които имат едно много добре направено Mitsubishi Pajero за рали рейд и дадоха много добри резултати, въпреки малкото опит, който има навигатора Виктор Тонев, но се справиха отлично. Да не забравя и Любомир Ангелов с Мария Иванова от Пирдоп с Mercedes G модел, които много стоически вече трета или четвърта година се състезават с този автомобил, постигат много добри резултати, въпреки че моделите на Mercedes G са тежки, с цели мостове и не са толкова подходящи за високи скорости, но те, ето виждате ги в момента, са на старта, но те успяват да се справят упорито. Познавате добре машината, виждате червения Mercedes, който е втори в момента на старта, ето на вашите екрани, и дават много добри резултати в състезанията, добри класирания, и се качиха и на почната стълбичка и на това състезание. И заслугата явно е повече на пилота и навигатора, отколкото на машината, защото побеждават по-конкурентни машини. Вече сме на старта на последната серия, най-добрите, с най-добри резултати. Виждате на вашите екрани лидерите Симеон Цинцов с Mitsubishi Pajero, синьо и бяло, което е Марин Кисьов с Форда новия, ето го виждате в момента на екраните, който направи много добро представяне в предишния ден, и дубайския състезател Рашид Алкетби с BMW X6 прототип, който виждате в момента току-що мина пред вас. Това беше една не фейерплей постъпка от негова страна, когато съкрати трасето, за което беше и наказан с наказание от 2 часа към времето, защото не се разрешава в правилник да съкращаваш трасето, и това се санкционира. Но явно адреналина беше много силен в състезателите. Хъса за победа огромен. Искам само да кажа, че развиха невероятни скорости в тази кал и дъжд, който виждате, и което не е привичната среда за този тип автомобили. На прототипа BMW X6, който виждате в момента, е изцяло стъклопластова обвивка отвън, с тръбна конструкция отвътре, с изключително мощен двигател около 300 конски сили и 600 ньютон-метра въртящ момент. Такива прототипи да се произведат на Запад на стоеност между 200 и 300 хиляди евро. Това са прототипите, които участват на рали в Дакар и в световния шампионат в пустините. Изключително добре направени, много бързи.
В случая Рашид Алкет би подцени българските терени и не беше с подходящите агресивни гуми, което му изигра лошо. Както вижда, той не контролира толкова добре автомобила по трасето, докато Симеон Цинцов беше избрал правилните гуми и безапелационно се справи с трасето и с предизвикателствата. В крайна сметка, след ожесточената кална битка, която водиха рали офроуд автомобилите, на трето място се класираха Любомир Ангелов и Мария Иванова с Мерседес Ге от отбора на Експрес 1. Втори застана Марин Кисьов с Галина Сарийска с Форд, който го видяхте, много мощен, много красив. Нова придобивка, точно преди една седмица беше закупен и вече на почната стълбичка. И на първо място заслужено Симеон Цинцов с Виктор Тонев с Митсубиши Паджеро от отбора на 4x4 Adventure. С много тактика, с много прецизно каране, с много малко грешки, с добра подготовка на автомобила. Успяха да победят втория с 4 минути и 8 минути пред третия, т.е. една подобаваща добра разлика за след 130 км в гората и още 8 км на затворено трасе. Добрата подготовка и добра тактика на Симеон и Виктор дадоха резултат и победиха с тяхното Митсубиши Паджеро.